Здравейте и добре дошли в поредния урок от серията уроци за PHP обектно-ориентирано програмиране. В този урок ще се запознаем с наследяването. Много базово ще се запознаем с тази концепция в ООП, наследяването. Ще ви покажа как става, общо взето, за какво се използва, няколко трика с нея, ще ви въведа и нова информация. Така че, както всички уроци, лека по лека, постепенно ви така въвеждам в ООП с цел да сванете принципа му на работа. Ако не сте гледали предишните уроци, силно ви препоръчвам да го направите, защото в тях има информация, която е задължителна да я знаете, за да може да разберете този урок. Сега, в този урок ще направим един базов клас продукт, който съдържа в себе си базова информация за продукт, примерно като цена, име, описание и разни други такива неща. И ще разширим този клас и ще го направим така специфичен, примерно за кола или за телевизор или за нещо подобно. За да ви стане по-ясно, нека направо да започнем да пишем. Имаме един клас, с който ще кръстим Product, като този клас всъщност ще е базовия клас за всички продукти на нашата система. Продукта има няколко свойства. Имаме цена, много важно, особено покрай празниците. Има име, има и нека да опишем и description. Примерно. Тези три основни свойства. Сега, тук не използвам public, не използвам private, нещо, което видяхте в предишните уроци, а използвам protected. Значи, това са трите ключови думи, които определят видимостта. Защо използвам protected? След малко ще ви стане ясно, но за момента просто използвам protected. Разбира се, в един истински клас ще има повече неща, свързки към снимки, рейтинг, прямо коментари, линкоп, други неща, но нека държим нещата прости. Имаме цена, описание и име. Сега, тъй като това е базов клас, ние всъщност трябва да позволим някъде тази информация да бъде сложена. Т.е. когато се прави този клас, да може тези неща да бъдат сложени, защото освен при случая public, единственият начин те да бъдат достъпени, т.е. когато са private и protected, е през самия клас. Не може директно да ги слагаме. Едно от местата, които може да използваме за слагане на тази информация, е конструктора. Сега ще ви покажа един трик. В NetBeans задържате Alt и натискате INS бутона, Insert, т.е. Alt Insert, и се появява ето този диалог, в който може да изберем да създадем конструктор, Getter, Setter, Getter и Setter, връзка към бази данни и така нататък. Ние искаме конструктор. И понеже обектно-ориентираното програмиране принципно е така, ние задаваме някакви параметри, т.е. някакви свойства и тези свойства трябва да им се присъедини някаква стойност. Ние казваме, че в конструктора искаме да въведем и трите неща. Когато ги избере и натисна ОК, NetBeans за нас ще създаде ето този код, който всъщност е един конструктор. Аз само ще сложа public отпреди, не защото е нужно, защото така съм свикнал да го правя. И в този случай вече ние въвеждаме цена, име и описание на продукта, като нека да ги направим опционални, защото те са задължителни в момента, тъй като нямат стойност по подразбиране. И ако се опитаме, нали, да извикаме този конструктор без никаква стойност, ще се получи някаква грешка. И това, което прави всъщност, е тези променливи, които идват, да бъдат присвоени към price, name и description. Нека сега обаче да сложим и getter и setter, за да може в последствие тези стойности индивидуално на цена, име и описание да бъдат взимани и слагани. Още един трик, отново натискаме Alt Insert и даваме Getter in Setter. Т.е. тъй като тези са Protected или Private, NetBeans ми ги показва в списъка и ми казва, добре, за кои точно стойности, за кои свойства искаш Getter и Setter. Ми аз казвам, искам за всичките. Ако искам, мога да кажа само за едно. Като натисна ОК, NetBeans ще напише ето този код за мен. Като логиката е много проста. Когато е Getter, т.е. когато взимаме информация, той слага Get и името на променливата. Когато слагаме променлива, той пише set името на променливата, т.е. на свойството. Принципно не е задължително да се използва този name convention. Това е най-обикновен метод. Този метод може да има каквото име поискате. Въпросът е, че така става много лесно за четене, защото като видите метод getPrice, много е ясно, че това взима цената. А когато видите setPrice, това значи, че тук може да си сложите цената. Така че това е нещо като стандарт във всички езици и е много добре да го спазвате. Така че има един базов клас, който в себе се реализира, примерно, цени, описания и така нататък. Този клас сам по себе си не е напълно използваем, защото той има само тези характеристики и няма нищо специфично. Разбира се, в повечето някои случаи не може да го използваме и директно него, но целта на урока тук е да покажем как се разширява дадено нещо. Сега, нека да създадем и класа, примерно, нека да бъде автомобил, нека да бъде кола. Ние имаме клас Car и този клас Car трябва да наследи
продукт, защото колата е продукт, и да наследи всичките свойства и всичките методи, които има продукт. Наследяването става много лесно. След името на класа пишем ключовата дума extends, което значи разширява, и името на класа, който искаме да разширим, продукт. Може да бъде разширяван само един клас. Не може да разширите два класа. Ако, примерно, продукт разширяваше нещо друго, няма никакъв проблем. Обаче аз не мога да кажа разширява продукт, примерно, и нещо друго. PHP, Java, C-Sharp, това са езици, които наследяват само по един обект. C++, Python и други езици, те могат да наследят повече от един, но там нещата стават малко по-сложни. Така че може да наследявате само един. Сега, след като направихме car, т.е. кола, нека да въведем специфичните за колата свойства. Значи, примерно, нека да въведем, примерно, модел. Нека да въведем и, примерно, кубически сантиметри. Тъй като това е характеристика на автомобила, но не на продукта. Нека да дадем възможност тези неща да бъдат също задавани от конструктора. И естествено да имат съответните getters and setters, за да могат да бъдат взимани и променени в последствие. Оп, не това. Както виждате, използвайки тези шорткъти, може да се спести много работа. Значи NetBeans не само въобще средите за разработка, така по-добрите, имат много такива възможности, които улесняват писането на обектно ориентиран код, стига да знаете шорткейовите. Така, имаме ги тези неща и нека всъщност сега да направим инстанция на нашия клас car. Другото, което предполагам забелязахте и няма нужда от обясняване, все пак да го спомена, че в един файл може да има повече от един клас. Няма никакъв проблем за PHP, стига този новия клас да го пишем след като сме затворили предишния. И няма никакво значение поредността. Тоест аз мога това нещо да го напиша преди този клас, пак ще работи, PHP е достатъчно кадърен, за да си усети кое къде е. Сега нека да напишем примерно emo, примерно, или всъщност mycar. Е равно на new car. И искам модел, примерно, нека да бъде BMW, както казваше един американски комедиант Big Mexican Woman. И нека да приемем, че е някаква американска малолитражка на 5999 кубика. И ние всъщност имаме вече нашия автомобил. Сега, ако изпълня кода в този си вид, нищо няма да стане. Защото ние сме създали просто един автомобил и сме му казали, че е BMW, че е 6000 кубика. Това е. Нищо повече. Сега, ако искаме вече да вземем, примерно, информацията, примерно MyCar, и примерно искам да кажа get, примерно, CC, кубическите сантиметри, аз получавам 5999. Нищо странно, нищо, което не съм видял, не съм ви показвал в предишния урок. Обаче, това, което искам да забележите е, че MyCar, вижте какви методи има. Има getCC, което е реализирано в класа car. Обаче имаме неща като getPrice, setModel, setName, setPrice. Тоест, това са неща, които са реализирани ето в този обект, продукт. Тъй като car наследява продукт, той наследява абсолютно всичките му свойства и абсолютно всичките му методи. И ние може да ги използваме. Тоест, ние може да кажем MyCar setPrice. И да кажем, че примерно е $2999. И ако тук примерно напиша MyCar, тази клавиатура просто ми убива, GetPrice, примерно, получаваме 2999. SetPrice става ето тук, в класа Product, ето в този метод. Обаче, GetPrice също става в този метод. Ето тук, GetPrice. Тоест, за PHP, когато ние сме наследили, т.е. когато car наследи продукт, това е абсолютно идентично всичките тези методи, които ги има тук, все едно сме ги копирали и сме ги сложили в този клас. И сме прекръстили този клас car. Тоест, става смесване между тези неща. Клас car разполага с абсолютно всички методи, които са тук. Ако, примерно, клас TV разшири също продукт, той също ще има достъп до тях. Сега ще си кажете, голяма работа, голямо нещо. Какво е предимството на наследяването? Предимствата са много големи. Първо, в базовия клас, в нашия случай продукт, имаме, примерно ние реализираме
базовата логика за продуктите ни. Примерно имаме цена. Тази цена как се определя? Примерно тук ние слагаме цената за автомобила 2999. Обаче ако потребителя примерно има 5% отстъпка за всичките продукти, които предлагаме, тогава какво може да направим? Тогава да ходим във всеки клас, който сме направили, примерно кар, TV, микроуейв, washing machine и така нататък, и насякъде да променяме неща вътре в него, или примерно да изчисляваме тези 5% на всяко едно място, където слагаме цената. Не. Защото отстъпката може да бъде временна. Това, което може да направим, примерно идват празниците и в set price, извинявайте, в get price, да кажем, large сме днеска, всички цени са на 2 пъти, т.е. всички цени са с 50% отстъпка. И в момента, в който променим базовия клас продукт, вижте, че цената стана 2 пъти по-ниска, защото ние сме казали, че цената е 2 пъти по-ниска. И 20 класа да имаше, които да наследяват продукт, за всички, за абсолютно всички, цената вече е 2 пъти по-малка, защото цената не се определя в тях, т.е. цената на колата не се определя в самата кола. Ние само я слагаме. Обаче имаме базов клас продукт, който определя цената. Ние само я слагаме и след това, когато я искаме, класа продукт определя, окей, цената аз знам колко е, обаче на мен ми е казано, че трябва да я намаля 2 пъти, пълно, защото са празници. И цената се намаля 2 пъти. И крайна сметка, ние по този начин много лесно може да контролираме абсолютно всички неща, прямо по отношение на цената, защото ги сменяме на едно място. И ние само тук трябва да реализираме логиката за нашата цена. Впоследствие, ако има други обекти, примерно започваме да продаваме прямо климатици, правим си обекта климатик, логиката за цената работи по същия начин, защото тя е на едно място. Това е една от причините да има наследяване, защото ние на едно място сме реализирали логиката, която ни интересува. Примерно като взимане на имена може всъщност да превежда името на различен език. Тук може да имаме get comments, които всъщност да влизат в базата данни и да взимат коментарите за съответния продукт и така нататък, всичките тия неща. Базовия клас се грижи за това. А този клас, който всъщност е наследил, т.е. car в нашия случай, реализира само някои негови синищица като модел, защото прямо модела или кубическите сантиметри са специфични вече за конкретния автомобил. Сега ще си кажете, добре, обаче аз имам коли, аз имам микроволнови печки, аз имам климатици и как така на всичките ще им намали цената с 2%, в смисъл с 50%. Какво ще стане, ако на всичките искам примерно да е с 50%, ама на колите, защото е много скъпо, да не е 50%. Има решение много лесно за това. Може да презаписвате методи. В класа CAR, вижте в класа CAR, аз пиша следното, правя нещо, следното нещо. Public function get price и просто пише return просто казвам върни цената. Искам да забележите, че това име е абсолютно идентично с това име. Тоест, аз в наследение, тоест в продукт имам set price и в car имам set price. Този ще ми върне цената разделена на 2. Този ще ми върне цената, примерно, защото е кола, примерно минус 200 долара, защото сме скрънци. И вижте какво ще стане, когато изпълня кода. Имаме 2799. Цената базовата е 2999 и ние казваме, окей, ама колата не е с 50%, колата е с 200 евро надолу или с 200 долара надолу. Това се нарича презаписване на метод. Няма грешка, няма примерно PHP нещо да се кара за тези неща, че ние използваме едно и също име. Просто, както ви казах, когато наследявате клас, помислете си, че става следното нещо. Вие взимате всичките тези неща, копирате ги и все едно ги слагате ето тук. И метода, ако има съвпадение на имената, както в случая в GetPrice, този ще запрезапише долния. Тоест, защото този клас наследява този, метода с еднакви имена от този клас ще презапише метода с същото име. И така ние може да имаме базовата функционалност, да използваме тази базова функционалност, където ни трябва. Обаче в някакъв момент, ако ни трябва нещо специфично, ние да презапишеме нещо точно конкретно, защото примерно отстъпките за колите се реализират по друг начин от отстъпките примерно за микроволнови печки, ние може да си презапишем метода getPrice. И това нещо getPrice ще е валидно само за кола. Ако набързо, примерно, напиша един клас, примерно, microwave. Всъщност, какво написах? Microwave.
който също разширява продукт. И примерно аз кажа примерно S така new microwave и кажа microwave set price равно на 1000, за да е по-лесно. И тук кажа вземи цената. Нека сложа един нов ред, да е просто по-видимо. Цената тук е 500, защото Microwave разширява продукта, обаче не презаписва цената. Следователно цената ще бъде изпълнена по тази логика. От друга страна, колата обаче има своя собствена логика за метода GetPrice. И както виждате, GetPrice тук не е наполовина, а е само с 200 евро. Или там долара, който сме написали по-надолу. Това общо взето е базовото разширяване. Наистина, концепцията може, има много така по, доста по-сериозни възможности, но те са свързани прямо с шаблони за дизайн, въобще като цяло с софтуерната архитектура. Тук просто иска да ви запозная с механизма на наследяване. Едно последно нещо, преди да приключим с този урок, е защо ето тук аз написах Protected, а не Private. Значи, в този случай, тук, примерно, нека да махна кода за микроволновата печка, просто защото той просто не е необходим. В момента цената е 2799. Значи, когато е публик даден метод или свойство, той е достъпен в и извън класа. Когато е private, той е достъпен в класа, но не и от класа, който го е наследил. Тоест, ако аз е тук цена, е направя private, вижте какъв ще бъде резултат. Минус 200. Минус 200 е защото тази променлива price, тя не е видима в този клас. А защото когато сме казали private, значи ти си валидна само за този клас. Никъде другаде. Никой не може да те види, никой не може да те пипа извън този клас. Няма значение, че се наследява. Не може. И тогава, когато кажем тази цена е цената минус 200, понеже, както знаете, PHP, когато няма тази променлива и приема за 0, получаваме стойността минус 200. Така че това е един допълнителен начин вие да се предпазите дадена информация да не бъде случайно презаписана. Защото аз в този клас мога да направя друга променлива, която е price, и те двете няма да се скарат. Защото price в този клас е private и тя е видима само за него. А private в този клас ще си бъде за него. Така че, ако искате да използвате свойствата в наследен клас, ги правите protected. Значи също нещо ще стане, ако примерно аз сложа getPrice не public, ами примерно да правя private. Тогава и махна тази, разбира се. Тогава имаме проблем. Не може да се извика този метод, защото той е private. Защото този метод се намира в този клас, но е маркиран като частен. И тогава този клас се опитва да извиква частен на този клас, при което не става, защото така работи. Private не става. Обаче ако го направя примерно protected, също не става. Защото извикването става извън. Тоест ние го извикваме извън. За да може да бъде достъпен извън класа, той трябва да бъде публик. Какво значи извън? Ако аз примерно, ето тук, се опитам да го извикам, няма значение тук или някъде другаде. Както виждате, имам getPrice. Няма никакъв проблем. Защото аз го викам от този клас, вътре в самия клас. Когато обаче го направя примерно на private, аз не мога дори от този клас да го извикам. Както виждате, getPrice изчезва. А когато вече го направя public, тогава мога да го викам откъдето си искам. И той е достъпен примерно в този клас. Ето имаме getPrice. Но е достъпен вече и извън самия обект. Защото така работят, просто правят public и protected. Така че, когато искате да достъпвате дадени методи извън класа, те трябва да са public. Когато искате да ги достъпвате само вътрешно, те са private. Когато искате да ги достъпвате вътрешно и от наследения клас, тогава те са protected. Тоест, най-грубо казано,
Ако тук е public, всичко може да го вика. Ако е private, единствено и само този клас може да го вика. Ако е protected, този клас и този клас, но не отвън. Така че имате много ясно разграничение кое какво може да вика, кое какво може да прави и така нататък. Общо взето това е с наследяването. Концепцията е много проста. Както ви казах, наследявате някакъв клас, наследявате неговите свойства, използвате ги, може да ги презаписвате и така вече може да се създадете много сложна иерархична структура на обекти и на тяхна на комуникация между тях. Сега, много пъти съм го казвал, обектно-ориентираното програмиране не е до учене на някакъв синтакс или до нещо такова. Как комуникират обектите? Кое какво ще наследи? Кое как ще пренапише? Дали ще го пренаписва? Кое е private, кое е public, кое е protected? Ето това е тънкият момент в обектно-ориентираното програмиране. Не синтакса. Синтакса, както виждате, средите за разработка ви го пишат сами. Номера е вие да си изградите тази структура. Наистина да може да помислите, защото трябва ли да бъде наследен? Ако е наследен, какво наследявам? Защо го наследявам? Кое трябва да бъде? Кое всъщност трябва да бъде в car? Кое трябва да бъде в product? Кога презаписвам нещата? Това е нещото, което трябва да запомните. И, т.е. да научите, извинявайте. Ако тези неща ги научите, тези правила, тогава езика няма никакво значение. PHP, Java, .NET, те работят по същия начин. И тогава ставате добър обектно ориентиран програмист. Защото езика няма значение. Мисля, че достатъчно за този урок. Надявам се да ви е харесал. Информацията да ви била достатъчно добре поднесена. Не забравяйте, всякакви критики, коментари, съвети са добре дошли. Благодаря ви още веднъж. Очаквам ви в следващия урок.